че ги е купила тя. Идеалната майка, а? Хлапачката от 13-я етаж е една от най-граните пиеси на румънския драматург Мирча Юнеско, поставяна е в 6 румънски театъра и във Виена, Австрия. За пръв път обаче в България е адаптирана за игра с кукли в драматично-куклен театър Силистра от почти същия състав. Съби Събев, Наталия Гочева, Моника Угренова и Станислав Георгиев. Става въпрос за поколението на тинейджерите, които по някакъв начин се чувстват неоценени и това ги прави по някакъв начин сами и откъснати от това общество. Това недооценяване идва както от известна степен от техните родители, учители. В случая става въпрос треньор по тенис, тъй като тя е тенисистка и въобще отношението към властта, която демагогски се грижи за младото поколение, всъщност нищо не прави за нея. Актрисата от Държавния куклен театър в Търговище Моника Угренова ще си партнира с Ивайло Захариев, който игра Рики Рома от хитовия спектакъл на Шуменския театър Агенти, както и Мартин от ТВ сериалът Под прикритие. Най-хубавото нещо в това представление е, че е един вик за това да ни каже, че има смисъл, че винаги може да се намери нещо, което да ни даде смисъл, да не отиваме към прозореца, да не скачаме от 13-ти етаж. Дали ще бъде тениса, дали ще бъде рисуването, дали ще бъдат компютрите, винаги може да се намери смисъл, винаги може да видим светлината и отворения прозорец с хубавото небе. И винаги може да се намери някой, който да ни обича. Просто трябва да го потърсим. Премиерата на Хлапачката от 13-я етаж е на 30 май, като се очаква за нея в Шумен да пристигне и авторът на пиесата Мирча Юнеско.